Здравейте, скъпи приятели! Ето, че дойде петък, когато трябва да обобщим дарителите за тази седмица. 25 септември 2020 година. При да кажа имената на дарителите, искам да благодаря още един път на всички, които се включват в тази инициатива, на всички, които изпращат толкова много книги. И сега пак ще покажа, нали, колко са събраните в стаята ми. До момента общата бройка, откакто е стартирала кампанията, до момента са 565 книги. 565 книги за няма и две седмици. Остават ни до 752-187 книги. Така че вярвам, че ще успеем. Но дори така да си останат или 600, няма значение, това е едно много голямо количество книги и вярвайте, за едно малко читалище това е от огромна полза. От огромна полза. Някои книги са наистина много редки, някои са много нови, популярни, най-различни. Така, нека да започнем. За тази седмица дарителите. Първо Мариана Москова, тя ни изпрати 4 кашончета. Мариана Москова от град Русе ни изпратила 2 кашончета с по 14 книги вътре и третото кашонче държа 17 книги. Мариана Москова от град Русе, благодаря от сърце, благодаря също така за хубавия разговор, който проведохме. И ще пиша допълнително, ако има някакъв резултат от предложението, което ми дадохте, когато си разговаряхме и после ми писахте на лични. Също така, един голям дарител за тази седмица, Народно читалище село Дълбоки, област Стара Загора. Уважаеми приятели, село Дълбоки, народното читалище там ни изпрати 50 броя книги на един голям кашон. С 50 броя книги искам наистина да отбележа. Книгите са на чисто нови. Чисто нови. Аз поне така като ги огледах, не знам дали изобщо са ползвани до сега за четене, но наистина са изключително запазени като нови. Интересни, даже бих казал, книги за почти всяка възраст, но може би най-много ще се четат от младото поколение. Наистина, книгите, съветвам тези, които обичат да четат книги в село, в град Глоджило, да се запишат в читалището и да се възползват. Наистина, не искам да употребявам тази дума, вярвайте ми, не искам да карам някой насилно, наистина книгите в момента, които ще получи читалището, са наистина невероятни книги. Не са някакви книги, които, как да ви кажа, да не стават за четени или като започнеш да ги четеш да са трудни за разбиране. Наистина книгите са много жестоки заглавия, известни автори, и аз съветвам читателите в град Глоджило октомври месец да заповядат в читалището. Не знам дали има абонаментен план, първо ще разговарям за тая информация, да се допитам, но наистина книгите са невероятни и ако има някой, който е записан в момента в читалището в град Глоджило, искам да получа такава информация. Ако има човек с най-много прочетени книги, примерно за годината, да получи някаква награда или нещо, което аз бих му дал допълнително на този читател. Затова съм писал на читалището, но това ще стане октомври месец, когато приключи кампанията. Искам просто книгите наистина да накарат хората, просто те са храна за душата, тия книги, и наистина ще се обогатите с
тия знания, които може да видите в тия книги, да прочетите в тия книги. Но както и да е, нека да не задълбавам. Другите дарители са Евгения Минева. Евгения Минева не е изпратила 16 книги. Между другото, госпожа или госпожица Евгения Минева, тя не ми е писала. Благодаря и от сърце за дарените книги. И те са чисто нови. Има някои стари, които бяхме получили, но имаше една опаковка с буквално чисто нови книги, и то имаше едната 47 Ронини, мисля, че от филма. Ето тая книга, не съм го гледал филма, не искам да обърквам, но 47 Ронини е едното заглавие в книгите, и другите бяха така пак чисто нови книги, за които благодаря, благодаря му сърце. И другия дарител е Гергана Машева. Писал съм Гергана Машева, Гергана Петрова, тъй като на получател беше, мисля, че Гергана Машева ми писа Гергана Петрова, може да е обратното. Няма голямо значение, тъй като Гергана Петрова от град София ни изпратила кашонче номер 1 с 27 книги и още едно кашонче с 44 книги. Та, приятели, това са дарителите за тази седмица. Благодаря от цялото и сърце и душа. Продължаваме кампанията. Малко след края на това видео ще публикувам и един аудиозапис от опита ми да се свържа днес, петък, с господин Пенчо Милков, кмет на община на град Русе, но безуспешно, тъй като нито успях по Фейсбук, тъй като Фейсбука му се спрени съобщения, деактивирани, не мога му се пишат съобщения във Фейсбук. Писах два имейла, никакъв отговор, днес опитах да се обадя, пак безуспешно. И нека, ако някой има как да се свържи с кмета на град Русе, тъй като аз не знам вече, освен ми остава, нали, лично да отида до общината, но ме съмнява да не допусна да разговарям с кмета. Ако все пак някой има някакви идеи и съвети как можем да свържим с кмета на град Русе, нека да пише долу под това видео. Също така ще дам пак адресите за доставка на даренията. Ако някой желая да се включи, пак ще кажа, няма абсолютно никакви ограничения за книгите, които могат да се дарят, нито от годината на издаване, нито жанр, нито нещо друго. Не получаваме всякакви заглавия от всякакви години. Има много стари книги, има и много нови книги. Изобщо за всеки по нещо ще имам в град Годжило. И пак казвам, записвайте се. Нали, не съм запознат точно как става записването в читалището, но ако е с абонаментен план, пак ще кажа, един от читателите, които са записали, има най-много прочетени книги в читалището, аз ще му дам нещо допълнително от мен, като награда, във вид на награда, за това, че, как да кажа, искам да накарам повече млади хора да читат книги. Наистина, някои ми пишат и ми казват, нали, колко хора четат книги в днешно време, колко от младите четат книги, особено по селата, нали? Вижте, може и да е така, нямам поглед, детайлен поглед, може би много са малко, но дори да има един, двама или пет читателя, няма значение, дори само един читател да има в това читалище, за мен е изключително важно, защото понякога един човек е достатъчен, разбирате ли, да направи промяна и да даде добрия пример. Защото без читалища, без книги, без закони, няма как да вървим напред като общество. Няма как. Съгласен съм, че по селата положението е много западнало и така нататък, но трябва всеки, ако допринеси с нещо, ето виждате и тая кампания, тя е изцяло доброволна, никой не коства кой знае какви усилия, нали? Ето аз съм се заел,
занимавам с абсолютно всичко и всеки, дори едно споделяне на Facebook страницата, може да помогне. Може да помогне. А книгите, пак ви казвам, без книги, без човек да чете, без да се интересува и да се образува, няма как да стане. Нали, тук не говоря да се завърши образование в някакъв елитен университет, говоря за най-нормалното. Просто човек, когато има някакви въпроси, някой път се крият в книгите. Не някой път, ами даже повечето пъти се крият в книгите. Затова казвам, нека да си помагаме, да си бъдем полезни един на друг. И всеки, ако прави нещо подобно за населеното място, където си живее той, всеки, ако допринася с малко, ние, България, като общество, ние ще бъдем много добре. Много добре. И го казвам не защото така, нали, да говоря някакви неща, ами защото това е, което съм го видял в Америка, в Германия, в Англия, навсякъде е така. И там библиотеките и читалищата не чакат, нали, само на държавата да дойде да им обнови там фонда с книги, ами как гражданите също допринасят. И не само за читалищата, ами и за малките бизнеси, за малките ресторанчета, за хората са много активни и не стоят и да чакат, нали, някой да дойде да ни оправи живота, сами си го правят това нещо. Затова ние като отидем, и аз включително като отида в някоя такава държава и да видя това нещо и си казвам, добре, не виж колко е лесно. Колко е лесно, нали, защо в България не можем да го правим. Нали? И затова искам да дам един добър пример. И другото, което е, питах ти ма за журналисти, дали ще дойдат да снимат. Не знам дали ще дойде някой журналист да снима това нещо, но всеки един журналист е добре дошъл. Нали, да го отрази, защото, пак казвам, доброто и добрия пример трябва да се споделя. А сега, дали ще дойде, дали няма да дойде някой журналист, аз не мога, нали, разбирате, че аз не мога да отида да хвана някой на сила да го карам да снима или да прави каквото и да е друго. При мен има строга демокрация, винаги съм казал, всеки е свободен, стига да не пречи на другия, да си живее както си иска, но наистина, ако все пак има журналисти, които искат да заповядат, да снимат, да задават въпроси, са добре дошли. И ако има някакви въпроси, не се колебайте да се свържете с мен на посочените координати, по телефона, по имейла, по Фейсбук. Отговарям на всеки един, който ми пише, така че, или който свържи с мен по имейла или по телефона, няма никакъв проблем да ми пишете. Добре сте дошли и всеки, който иска да се включи, добре дошъл. Искам само напърз да покажа и книгите, които получихме. Ето ги. Това е цялото количество книги, които имаме до момента. Ето така изглежда. Ето това е дарение от село Дълбоки, от Народното читалище. Виждате колко много книги има тук, чисто нови. Виждате. Абсолютно запазени всичко това. Ето най-интересни заглавия. В края на видеото пак ще кача някои от интересните заглавия. Ето тук още. Изобщо книги. Колкото иска човек. Всичко това ще отиде за Народното читалище в град Глоджево. И така, приятели, оставям ви до другата седмица, когато отново ще направим едно подобно видео. Ако евентуално успеем да ги съберем книгите, обаче ще спрем кампанията и ще организираме транспорта. За транспорта всеки, който иска да се включи, виждате какво голямо количество книги, най-вероятно ще трябва някакъв бус. Но нека всеки, който иска да бъде доброволец, всеки, който иска да съдейства и да помогне, да ми пише и да видим какво може да направим с транспорта до град Глоджево.
до читалището, да го изясним и да го стиковаме там с местните власти и от читалището и така. Благодаря ви още един път за подкрепата, бъдете здрави и до другата седмица. Чао за сега! Скъпи приятели, както знаете, бях писал в началото на седмицата в понеделник до кмета на община Русе, на град Русе, и изпратих на два от имейлите съобщение, че съм стартирал такава инициатива за дарение на книги за читалището в град Годжо. Така не получих поне някакъв отговор, днеска е петък, и реших да пробвам да се свържа с посочения телефон, който е от община Руси, с кмета Пенчо Милков, да го попитам дали има възможност да се включи или не, ако няма, живи и здраве. Но поне да получа някакъв отговор, дето сега. Сега ще ползвам моите слушалки, няма да мога да пусна високоговорителя, тъй като искам разговора да протече без проблеми, но ще запиша разговора, след което ще го публикувам заедно с видеото за седмицата, което съм приготвил. И нека да видим какво ще ми отговорят. Сложим слушалките. Телефона е 082 506-802. Той е публичен, няма да го крия. Написан е, пак казвам, в сайта на община Русе. Телефонен указател има тук с председатели, зам кмет, така. Ние искаме с кмета, тъй като както е градоначалника на Русе, да видим дали има възможност да се включи в кампанията.
Никой не дига. Избраният номер не отговаря. Моля, опитай. Избраният номер не отговаря. Добре, допитаме още един път да видим дали ще има някакъв отговор. Най-вероятно е много зает кмета. Не знам какво става. Но това е, да. Кмет, случен телефон. 082-506-802. Правим втори опит. Да видим. Какво ще се получи? Избраният номер не отговаря. Моля, опитай. Избраният номер не отговаря. И това е, направих опит да се свържа. Дори записвам всичко, което се случва. Но избраният номер не отговаря. Това ми съобщава оператора. Не знам, малко по-късно мога да опитам пак да се свържа. Искам да кажа пак, че съм изпратил имейл. На официалните имейл, който е от общината, те имат два, един е на кмет, един е на, не знам, на секретарката или на кого е. И на двата съм писал с линк към официалната кампания и така нататък, телефон, всичко има. Никой не ми отговорил. Ето сега се опитвам и с кмета да се свържа, като няма отговор. Някой беше казал за фейсбук страницата на господин Пенчо Милков. Е просто така, просто да я погледнеш и информация, евентуално ако публикува там в него е профил, той самия, но няма как чрез Фейсбук да се изпращат съобщения на господин Пенчо Милков, тъй като той си деактивирал тази функция във Фейсбук, да му се изпращат съобщения. И така, не мога да се служа, остава евентуално да направя опит да отида на място в общината, ама това... Имайки предвид коронавируса, не знам дали изобщо ще бъда допуснат. Още повече пък като ми кажа, че съм някакъв обикновен гражданин, който прави и инициира някаква кампания за дарения, най-вероятно 99,9% ще ми бият чета, както и виждате, нищо не става. Доказвам факти, и то е факт, аз повечето и не мога да направя, да е жив и здрав господин Пенчо Милков. Благодаря ви! И до после.